Подгответе се за жътва с новата оферта от Интерагри България. До края на октомври всички комбайни New Holland са на преференциални предсезонни цени. Но това не е всичко. С всеки комбайн получавате и подарък – колесар за хедер. И още – уникално финансиране до 5 години с лихви от 0,95%. С 5 години удължена гаранция от New Holland. 24 часа, 7 дни в седмицата – сервизно обслужване с премиум топ партнер сертификат в продажбено сервизните комплекси на Интерагри на територията на цялата страна. И не забравяйте – битката печелят само подготвените.